Роза е уютен семейен хотел, построен през 2004 година. Намира се в тихата и спокойна част на живописното курортно градче Черноморец. Само на 2 км от Созопол и на 22 км южно от Бургас. Хотелът разполага с 76 стаи и апартаменти. Стаите са обзаведени с нови мебели, климатик, телевизор със сателитна телевизия и хладилник. Хотелът разполага и с апартаменти, които се състоят от 2 или 3 помещения. 2 спални и дневна с допълнително легло. Ресторантът предлага богата и вкусна кухня, където може да се насладите на перфектно приготвени ястия и специалитети. All Inclusive пакета включва закуска, обяд, вечеря на шведска маса, следобедни закуски, сладки, палачинки и сладолед, както и неограничена консумация на местни, алкохолни и безалкохолни напитки на басейн бара от 10 до 22 часа. Двата външни басейна, единът с джакузи и детският басейн, ще ви предложат прохлада и в най-горещите летни дни. За децата има специално изграден детски кът с люлки и парзалки и вечер за тях се организират аниматорски програми с много игри и забавления. В близост до хотела се намират 2 плажа. Единият е отдалечен на 300 метра и представлява спокоен, красив и живописен плаж с прекрасен фин и мек пясък, чиста вода и пясъчно дъно. Китната зеленина на близката гора се простира до самият плаж и така създава свежест през целия ден. На бич бара може да се насладите на изискана гурме кухня или да изпиете чаша освежаващ коктейл сред идиличната обстановка на интериор в испански стил и съвършено обслужване. Другият плаж е централният градски плаж на Черноморец и се намира на около 600 метра от хотела. Плажът е добре поддържан и чист.